искам да ти покажа новия нож, който си взех в играта. Добре, давай. Гледай сега. Нали, знаеш, че това в момента, което държиш, не е нож, а брадва. Не, просто му трябва малко време, защото анимацията е малко по-дълга. Сега ще разбереш се. Само секунда. Добре. Take your time. No rushing. Ето го. Харесва ли ти? Вау! Супер! Браво! 250! Чакай, 250 лева! 250 евро! Почвам! Не, брат, не умири! Добре, трябва ми метки, сега ще го извадя, Само секунда! Абе, cancel animation, не! Не умири! Ей, здрасти! Ако не си се абонирал още,